Здравейте и добре сте ми дошли обратно в моят YouTube канал. Много се радвам, че днес отново ще прекараме време заедно и се радвам да ви посрещна обратно в канала ми. В днешното видео ще тестваме този фондютен на Enough, който не съм пробвала до сега, след малко ще го тестваме заедно. Ще ви покажа малко нови придобивки, ще ви покажа една или две рецепти и не знам как да ги ще правим още нещо. Ще видим, но като за начало ще тестваме фондютена. В момента върху лицето си имам серум, крем и малко коректор под очите, защото имам, но нямам фондютен, така че сега ще го пробваме. Моят е в цвят 21. Този фондютен не съм купувала аз. Вие знаете, че аз наскоро си купих фондютена, който аз използвам. Той е този на Wet n Wild. Даже виждате, че още е запечатан, защото имам много малко останал от старият ми и все още не съм отворила новия, но се видях с една приятелка преди 2-3 дни и тя ми даде този, защото си го е купила, но нещо цвета не е паснал. Ползвала го един път и ми го даде да го използвам аз. Имам и още нещо от нея, което ще видите след малко. То е от серията Double Wear с златни частици и хиалуронова киселина и бета-глюкан. Пише, че има 50-ти фактор слънце защита. Цвета, мисля, че казах, че е 21. Разфасовката е много голяма, 100 грама е. Фондютенът е с помпичка. Ето така изглежда, но наистина е доста голям. Аз между другото се чудих да си поръчам някои от тези фондютени, още когато Милена ги качи и ги показа и трите фондютена на Enough. Се чудих, но като цяло вие знаете, че аз съм ви споделяла, че избягвам да тествам нови продукти за лице, защото имам проблем на кожа и като цяло, като си намеря някакъв продукт, който не ми създава проблеми и не ми излизат пъпки от него, избягвам да го сменям, поне за кремове съм така, за серуми и за фондютен. Иначе с другото няма проблем, но това, което нанасям върху цялото си лице, примерно за околочните, нямам никакъв проблем, околочната зона и другия грим, но продукти, които нанасям върху лицето си, гледам да не ги сменям много. Но сега ще тестваме този фондютен, мерак ми е. Иначе пише за него, че изглажда видимо несъвършенствата, както казахме, има златни частици, хиалуронова киселина и бета-глюкан, защитен фактор 50, хидратиращо действие и се бори с признаците на стареене. Златото насища кожата с кислород и премахва токсините. Хиалуроновата киселина прониква в дълбоките слоеве на кожата, изпълва клетките с необходимата влага, укрепват и подобряват еластичността на кожата, а бета-глюканът е полизахарид, който помага за проникване на влакна в кожата, стимулира синтеза на хиалуронова киселина и минимализира зачервяванията и други признаци на чувствителната кожа. Предлага и антиоксидантни свойства, изпомага за намаляване на признаците на стареене, увреждането на кожата от слънцето. Има нанесени и трите цвята как стоят. 21, който имам аз, е средният цвят. И така, хайде да видим. Ще го нанесем с четка. Знаете, че аз по принцип си нанасям продуктите с ръце, но сега да бъдем малко по-представителни. Ще си нанеса на ръката. Ще взимам щетката от ръката ми. Да видим. Като цвят май не е зле. Мирише леко. Има аромат. Не е съвсем без аромат. Но е лек. По принцип не би трябвало, доколкото знам, този фондютен да е матов. Което е добре, защото аз не харесвам матови фондютени и като цяло матови продукти, дори пудра не нанасям. Готова съм, нанесох продукта. Мисля, че си пасва добре с врата ми. Не ми е по-тъмен, поне на тази светлина, която виждам.
Мисля, че е добре. Сега ще завърша грима си и се връщам. Ето ме обратно, довърших грима си и ще се доближа да погледнете и вие. Мисля, че стои добре фондютена. Не се впива в порите толкова. Стои добре, слива се добре с кожата. Не стои като маска. Една идея ми се струва по... тежък от другият ми любимец, който знаете, че е на Wet n Wild. Или може би защото още не съм освикнала, защото аз от доста време си използвам само този на Wet n Wild. Но е хубав според мен. Ще видим и как ще се държи. Малко по-матиращ е. Малко по-матиращ според мен от моят фондютен. То не толкова бляскаво стои. Но със сигурност не е от най-матовите фондютени, със сигурност. И доволна съм. Добре изглежда. Кажете и вашето мнение, ако някой от вас е ползвал този продукт или друг от техните фондютени, може да напишете долу в коментарите или ако не сте ги ползвали, да напишете според вас как застана продукта. А сега приготвила съм щендера и ще се преместим, за да ви покажа новите неща в последно време. Това са новите неща, не са много малко, мислех си, че са по-малко, но се оказа, като започнах да ги събирам, че не са малко, но те не са от. Не са неща, които са за 1-2 дни. Трупала съм ги от последния месец, може би. И сега ще ви ги покажа. Първо ще започна с нещо, което поръчах от Shein. Ето тези неща, които са за стесняване. Ето по този начин стесняват, примерно, вашите панталони. Аз си поръчах две, сложих един на този едно на този панталон и едно на една пола и отвътре се захващат по този начин и по този начин пък пристягате панталона, полата или може и блуза, каквото прецените. Бяха много евтини, по лев и нещо. Мисля, че имаше ги в най-различни цветове, имаше бяло, черно, златисто, сребристо. Аз си поръчах две от тези сребристите и съм доволна, наистина. За някои, сега няма как всичко да стесните без шивач, но примерно за този панталон ми свърши много добра работа, защото ми беше широк, въпреки че е в размер S, на мен си ми беше голям и по този начин мисля, че се получи доста добре. Също по този начин се стесних една пола и пак се получи добре, така че съм много доволна. И още малко неща, които съм взимала от Shein ще ви покажа. Това ви го бях показала в едно предишно видео, този ластик, който е много ефектен, той е сребрист и си поръчах и от този златистия. Това почти същото го има в Zara, съм виждала. Стои много ефектно, все още не съм го слагала навън, но ще стои много ефектно и мисля, че ще си ги ползвам и двете. Бяха много евтини, може би около 2-3 лева. Имаме един колан, който е златист, черно с златно. Той е по този начин може да се захване тук, върху някой блейзер, за да го пристегнете. Става и по този начин, в смисъл, регулира се. Може да се ползва на много различни талии. Както тук долу, така тук горе, така малко по-наниско. И е симпатичен. И той беше нещо ефтино от сорта на 4 лева. Имаме едни чорапи, които поръчах, даже вече слагах белите. Ще покажа едните и другите са абсолютно същите. Тези уж са сиви. Там изглеждаха много по-светло сиво. Тук са доста тъмно. Може да видите черното и сивото. Но исках по-светло сиви, но няма значение и така стават. Слагах вече белите, ще ви сложа снимка тук някъде до мен. Аз ги купих, за да ги слагам, да се виждат над ботите малко. И по този начин слагах вече и белите. Та, общо взето, с такава цел съм ги взела. Някакъв ремонт започвам. И това бяха джунджуриките. А, не, не, чакайте, чакайте. Чашата, която ви казах, че получих още нещо от моята приятелка, това е тази чаша. Беше със стъклена сламка, но аз я счупих, така че вече ще бъде с тази метална сламка. Това била коледната ми чаша за YouTube, така с тази идея ми я подари.
Та, това ще е коледната ми чаша за YouTube. Имаме един чорпогашник, който се води термочорпогашник от Lidl е купен. Не съм го отварила. В размер L е моят. Аз чорпогашниците си купувам по-големи, защото когато са по-малки, те ми се свличат. По-дебела е този. Цветът е черен. Ето така изглежда. И ето по този начин. Не е от най-прозрачните. По-плътен е, но материята е приятна. Така, продължаваме с една жилетка, която е от Shein. Много е сладичка. Тя е бежово с черно, с златисти копчета и според мен изглежда добре. Мека е, не боцка. Не съм слагала все още навън, само съм я изпрала и я примерих след като я изпрах. И се усеща много комфортно върху тялото, когато се облече, но навън още не съм я слагала. Тази блуза ми е нова всъщност, сега я слагам за пръв път. Тя ми е подарък заедно с ето тази риза от майка ми. Тази риза е в един симпатично бежов цвят и ще си ги нося сега доста. Тази за пръв път я слагам, но и тя доста ми харесва. Цветът много ми допада. И продължаваме натам с една поръчка, която бях направила от приложението на Sensei. Има тази пола панталон. Тук има една цепка. Тук имаме сребрист детайл. Отзад са си като къси панталонки. Налепила се от свитчера. Ето така изглеждат в размер XS. И много ми допада. Аз си я примерих тази кола панталон. Много ми хареса. Аз бях харесала още в физически магазин, но нямаше в моя размер. Мерих S. Беше ми много широка, така че не си я купих тогава, но си я поръчах сега от приложението. Продължаваме с един свитчер, който също е от Sensei. Много е мекичък. Има си ватиранко отвътре, много е мекичък, отново размерът е XS, но си е оголемен. Сега ще изпера свитчера и полата панталон, те все още не са прани, както виждате си с етикетите. Пристигнаха вчера, заедно с една дълга грейка, но нея вече я сложих. Продължаваме с нещо, което пак е от Sensei. Една супер обикновена, и тя се е налепила от вчера, супер обикновена черна блуза. Тя е в размер XXS. Този имаше в магазина останал. Но аз обичам такива изчистени обикновени блузи, които мога да съчетавам с всичко, както с поли, така с панталонки къси, така с дълги дънки, така и с анцук дори мога да го сложа това, така че обичам такива изчистени блузи, които мога да ги нося с всичко, както е и тази, която пак е от Sensei, тя е в размер XS. Тя всъщност е боди, много е мекичка, супер приятна материя е, много комфортна, тя вече е прана, както и черната и даже я сложих един път, вчера бях с нея. След това имаме неща, които ми подари една приятелка. Ето тази синя риза ми я подари. Тя казах и, че ми трябва синя риза. Аз имах предвид светло-синя като риза, която е с якичка, за да ми излиза якичката над някакви пуловери, но тя ми предложи тази и аз я взех, защото пък ми допада. Мога да си я сложа с бял панталон с някакви дънки и е сладка. Имам още две неща, които са ми от нея. Един гъщеризон, спортен гъщеризон, който е от Shein, но тя каза, че тя ще го поръча сега съвсем наскоро, но нещо е голям еската, каза, че ще си поръча XS. Затова ми го даде на мен, защото много и се свлича от дъното. Гърбът е интересен, ето по този начин. Иначе си е гъщеризон, черен. Тук има мрежа от едната страна. Така изглежда и отпред. Май не може да придобиете много ясна представа, както ви го показвам. Но ето така.
После ще го облека, за да видите как стои. Този гащерзон тя никога не го е слагала, само го поръча, мери го и ми го даде. Това също е от нея. Това е една рокля, която май пак значи не я е слагала нито един път. Купила я и стояла в гардероба и ми я даде. Изглежда много симпатична тази рокля. Цветът е хубав и вижте колко е бляскава. За някое официално събитие мисля, че ще стои сладко. И последни две неща. Имаме едно спортно яке, което е от Lidl. Нямам по принцип май дрехи от Lidl до сега, но ето, че и вече имам. Това спортно яке не е много, не от най-дебелите, но не е и тънко. Още даже с етикета трябва да го махна. В размер XS. Вчера ги бяха пуснали, вчера понеделник. Днес вечерта, когато минах, вече нямаше никакви. Бяха пуснали черно и бежово. И след това вече нямаше нито едно от тези якета. С качулка си е. И цената беше много бюджетна. 45 лева беше това яке. И последното нещо е една грейка, която е още по-дълга и от якето. Тя е от Sensei в размер XS. Дълга грейка. Якето ма е една идея по-дебело, но горе-долу са еднакви като дебелина. И тази грейка вчера пристигна с колата панталон и ето този свитчър. И даже вече си я сложих нея. И май това са всичките нови неща, които имах да ви показвам. Имаме и нов спален комплект, но в момента не мога да ви го покажа, защото е в пералнята. И да, май това са всички нови неща. Ето я ризата. На тази светлина се вижда повече даже като цвят горчица. На дневна светлина е по-бежова, но да. Това е водито от Sensei. Много е мекичко и много комфортно. Ето е грейката, топли, удобна е и според мен е готина. А това е якето, по-късо е от грейката една идея. И изглежда по този начин. Има и качулка. Ето така. Това е другата блузка от Sensei и въпреки, че размерът е XXS, вижте, че ръкавите са си дълги и ми стигат до долу. Ето как стои и жилетката от Shein. А това е поличката панталон от Sensei. Това е свитчърът. Много е мекичък и топъл. Ето как стои и гащеризонът от Sensei. Отзад гърба е интересен, но не знам дали ще мога да ви го покажа така. Последно остана да ви покажа и роклята. Стига само дрешки, време е да сготвим нещо. Това са нещата, които ще използвам за рецептата. Първо сложих на тиган малко мазнина, сложих и чесън и калмари, половината пакети сипах и изчаках така, за да се позапържат. Добавих им сол и черен пипер в последствие, когато вече бяха почти готови. И след това добавих и доматен сос, може би лъжица, лъжица и половина. Рецептата стана супер бързо, но беше много вкусна, така че я препоръчвам. Даже скоро мисля да си я направя пак, защото остатъка от пакетчето ми е в фризера и чака. Това е имитация, както аз обичам да казвам, на сметана, овесен продукт е. И беше ми останала половината, защото я бях ползвала другата част или малко повече от половината, така че я сложих цялата към калмарите и доматения сос. И се получава нещо такова. През това време си направих и паста, която отседих и тук добавих към вече готовите калмари. Разбъркваме хубаво и сервираме. Това е получения резултат. Добавих малко
магданоз отгоре и стана много вкусно, така че препоръчвам, даже както ви споменах, мисля скоро пак да си направя тази рецепта. Става супер бързо и е вкусна. Ами мисля това да е краят на видеото. Надявам се то да ви е било интересно, да ви е било полезно. Ако е било така, ще се радвам много да ми оставите едно лайкче, да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. Много ви благодаря, че бяхме отново заедно. Ще се видим пак съвсем скоро в следващото ми видео. Чао от мен!